България е платила на Русия 10 милиона рубли окупационни разходи след руско-турската освободителна война и според потребителите в мрежата така сме си купили свободата. Нашият екип за проверка на фактите установи, че наистина сме платили на Русия. В Държавния архив се пази конвенцията, с която се урежда въпросът за окупационния дълг между правителствата на княжество България и Руската империя. И той е на тази стойност. Още от Еляна Димитрова. На 3 март България не става свободна. Свобода получават близките на Русия, Сърбия, Черна гора и Румъния. И въпреки липсата на свобода, България е трибутарно княжество, плаща данък на султана и не присъства на картата на Европа. Ние сме принудени да платим на Русия окупационни разходи за войната в размер на 10 милиона златни рубли. Така ли е наистина? Отиваме в Държавния архив. Там в брой 2 на Държавен вестник от 1884 откриваме конвенция, утвърдена от княз Александър Батенберг и приета от Народното събрание, в която пише, че правителството на княжество България дължи съгласно Берлинския договор на руското императорско правителство 10 милиона 618 хиляди 250 книжни рубли и 43 копейки за разходите по окупацията на княжеството след руско-турската освободителна война. Конвенцията е подписана на 16 юни 1883 в Петербург. България е натоварена с едно подобно плащане и трябва да кажем, че то за тогавашното време е доста голямо. Като си има в предвид, че говорим за едва изграждащите се държавни финанси на една съвсем наскоро възстановена държава. Според конвенцията през 1883 трябва да се изплатят 400 хиляди рубли, после за 12 години от 84 до 85 по 800 хиляди рубли, а през 1896 618 хиляди рубли. Руското правителство отказва лихвите. Тези над 10 милиона книжни рубли, според данни на БНБ за външния дълг на България, възлизат на дълг от около 27 милиона златни лева или франка. Това са разходи, които са извършени обикновено без изобщо държавата да бъде питана. Значи ние на практика не сме участвали в определянето на тези разходи. Сумата включва издръжката за 9 месеца на над 50 хиляди руски войници, които остават в княжество България след войната. Парите трябва да се връщат в левове или френски франкове. От тази таблица с данни на БНБ се виждат плащанията по руския окупационен дълг. Най-големите са от над 8 милиона лева през 1890 и 1902. През 1912 княжеството изплаща дълга. Тази версия, която някъде се среща и в Фейсбук и в публичното пространство за някаква абсолютна безкористност на освободителите, тя не се потвърждава. В крайна сметка всичко, което е похарчено, че и отгоре е дадено накрая като сметка да се плати. Обобщението. Твърдението, че е трябвало да платим 10 милиона рубли за 9-месечна издръжка на руските войски след руско-турската освободителна война е вярно.